Добър ден, пардон. Тъй като ние днес имахме друга декларация от трибуната на Народното събрание и бяхме в очакване, че Народното събрание ще има обща декларация по въпроса, свързан с Украина, затова малко се позабавихме и току-що разбрахме след изнесените декларации от различните парламентарни групи от трибуната на Народното събрание, че не могат явно да постигнат съгласие за обща декларация на Народното събрание, но ние все още сме с надежда, че по такива важни въпроси Народното събрание може да постигне широко съгласие. Все пак да ви кажем и позицията на Движението за права и свободи по конфликта. Ние осъждаме нарушаването на териториалната цялост на Украина в разрез с международното право. Признаването на независимостта на Донецката и Луганска народни републики и разполагането на войски и военна техника минира мирното решаване на конфликта. Ние сме за диалог и мирно решаване на спорните въпроси. Ние сме за спазване на международните норми и изпълнение на Минското споразумение. И все още ние сме в очакване и с надежда Народното събрание да постигне широко съгласие и да имаме обща декларация на Народното събрание. Благодаря. Благодаря, колеги.